И здравейте, хора, днес ще оцеляваме 24 часа на... таванско помещение. Айде. Нека първо да видим какво има. Дръж го малко, кой си правите да се виша колко да искат трените и вестника. Лампа. Но сам. А сам. Чета лампа. Ние наключваме едно от всичките. Това е много тясно. What? Така, оставям с таблета, това не е да се нещо. Пойдем да спичу от екранта. Айде всички да влизат. Тук ли? Няма място за цимане. Има. Влиза. Какво имате да дадеш комната, ще служда? Още е светло вънка. Часът е... така. Колко часа? Ще не мога видя. Часът е... 3.19. Добре, ще се включим след малко, като мине малко време. И давахме малко да разгледаме какво има. Малко е мръсно. Ами, това е таванско помещение. Тук е толкова тъмно. Тук май живее някой. Ега голяма е светлината. Да. Така, продължаваме. Бая е голямо, има много врати. Защото всеки един апартамент трябва да има таванско помещение все пак. Така. Завиваме не сам се. Тук има някаква стълба. Няма да се качваме там, тъй като е опасно и не трябва да се прави от никой. Не се качвайте по рандом стълби, защото... това е за тавана вече, за покрива. Тухлички, още врати. Покрива с тава. Тук има някакво още. Не работа ли ще? Лампа, която не работи. Увеличи светлината. Не се вижда пак нищо. В един нещо не може. О, момент. Не, докато снимам не мога. Чакай, ще снимам, ще пусна моето фенерче. Е, лампа. Лампа, а добре. Тук има някой картина, даже. Не, нищо не се снима. Тук има някой, пак ще види тук някой. Ани. Да, се вижда нещо. Вижда. Въх, някой се... вижда ли хора се снимаш, ще виждаш тук пак някой живее. Ани, утък не съм твърдат. Не, нищо не се вижда. Тук шанса да се загубим е голям. Как минахме от... чакай малко. А, не как. Ушито. Анди, стълбата пак е тук. Анди, изляхме... как? Не, спокойно. Някой да ми обясни как работи това. Страх ме да ми се претрепя някъде. Вижте, гледа към, към моето училище е лимпелен. Това е почти колкото ме е високо. Това е колкото ме е. Ами се пак господи на тази. Айде, там. Екст. Забърнено е пушенето. Добре, хайде да се ръкодим и да оценяваме в таванско. То е много тясно за трима човека. Тук бяхме май. А тук сме ние. Да ви чукам мазите. Тук ставим да бъдем близ. Внимание да не се ръкодим. А, виж, виж. Минимално се. То става разката. Това е много яко. Клюкарки. Обаче успяхме. Ето. На таванското сме майко, колко бъде сигари. Сима. Джамбо. Таблета на... таблета... Ланди. Също. Има попит. Има клавиатура. Тук е много така, толкова, вече мина един час. Да. Малко трудно. В момента е 4:30. Не мога дишам. Дишай. Наключени сме тук и не може да излизаме. Няма... не може да излизаме да се разхождаме. Да, не можем. Показахме на хората. Трябва да се върнем без вода, без нищо за 24 часа. Ще се върнем след малко. Видяхме, че тази лампа работи. Само че ключа, може ли да покажеш ключа? Малко е опасен. Чакай, кое се чакаме? Ще успееш ли? А, ето. Светя. То вече е 6 часа. И да.
Ще се върнем, като стане, като наближи 8:30. Така, сега ще около 6:30. 6:25. Да. И вече умираме от скука и не знаем какво да правим. Най-вероятно ще си пуснем някой филм. Имам видеа, които още не са качени. Или ще обработваме видеа, не знаем. А, да. Пълна скука е тук. Чудим се какво да правим, разлежаме просто рандом нещата, които има. Има вентилатор. Но няма на къде да го включим. Няма къде да го включим, да. И ние добър хора ще се върнем след малко. Да. Сега е 6:40. Той да ще се вържем пак с вас след малко. Да. Хора, намерихме си играчки. Ще правим куклен театър. Айде до след малко. Избадихме някакви столчета тук. Ми сгаваме. От... Яква маса за пикник. Това. Маса за пикник. И сега просто ще стоим и ще говорим и ще чакаме време да мине. Така сега... хора 7 и 9 е. И 10 е вече трудно. Още обработваме. И почти преди малко спряхме да обработваме. Защото ми доскоча и това нещо да пеем. Еми и добре хора. Стоиме и буквално това е, не знам колко квадрата е, обаче е супер тясно, защото е пълно с някакви работи. Долната конуш, то ние имаме сигурно на четвърт мястото. Почнахме да играем някаква странна игра. Намерих я в Google Play и стеглих я. И не смятам да снимам на нея, ако питате. Ако искате... Ко правиш за Бога? От тая коса снега. Това е живота ни. Ние сме западнали ютубъри. С моя обудат. Цели два имаме. Опа, точно. Андрю. Нямаш, Андрю беше заето. И Анди. Сетото я го запуша. О, уби някой. И убиха мене. Еми, добре, ще сложим след малко. Сега като стане 9 часа. През това време ще търсим какво да правим. Така, така хора, хора, вече е 9. Доста бавно минава времето, ще ви кажа. Умрях над скука. Аз съм жаден. Няма и годен съм. И аз съм гладна. Сега въпроса обаче как ще спим. Аз съм гладен. Аз съм гладен. Ти ли си гладен? Ми ще бутнем леко на 5 стола. Ще собрим. Как ще спим седнали, много забавно. Аз ще спа така, вече спите седнали. Аз ще събързим. Ти си седнал. Тук ми са някакви схеми. Въпросът е как ще спиме. Така. Удобно ли ти е така? А как? Добре, може да спиш така. Ще се върнем след малко, след половин един час, като успеем. Намерим какво да правим. Вече ще спим, айде. Добре, нагласихме се по някакъв начин тук. И вече е 10 часа и мисля, че издържахме. Добре, хора, имаме до следващото да видео. Имаме утре също няколко часа и сме готови пък. Зависи колко ще спим, защото е лято. Сега най-вероятно ще си говорим някакви простоти. И ще заспим. И ще му мислим утре, какво ще правим до утре. Добро така, утро. Хора, донесоха ни храна и ни приятели. Вече е ден. Най-после. Имам още малко. Значи, знаеш как ме боли гърба? Еми, по... Имаме кашони, на които се облягаме и някои столчета. Бебе. Мух с голям. Добре. Искаме да излезем малко навън, като се разходим, защото тук умряхме на джега. Ламбата. Цяла. Ами, дано да няма кадри, които сме спали, защото е през цялото време включено видеото и всичко е отрязано. Значи, това забравихме видео... камерите пуснати, за жалост. Малко. Трябва да режем. Така и за жалост. Хора, не отне два дни това нещо да го снимаме. Тук вря, това вече наистина ми писна, не мога. И сега ще... Време е да излизаме май. Чакай. Колко е часа, чакай? 8. 2:30. Така, хора, наспахме се, донесаха ни храна и ни приятели. Вече е 8. И сега ще чакаме да... 15, не знам. Точно 2:30. 2:30 до после. Вече е 9:30, вече не знаем какво да правим. Ще излизаме такмо. Още... Да, още 10-15 минути ще стигаме, защото... Трябва да сгъдим столчетата, които взехме ето. И да ги... Вижте колко ли се сгъват. Така, събира се. И сега ще ги прибираме. Не сме се снимали лицето.
поставяме гивата. Това е голяма маса, която се сгъва. Много е готина. И е полезна в такива случаи. Компактна. Да сваряме я. И отгоре прескрипваме и тя. И е време да излизаме. Така, хора. Аз тя взема таблета. Остана бе. Взели сте таблета? Така. Всичко си. Ох, чист въздух. Имахме и приятел моя брат Борис, по-малкия ми, който ни донеси храната. Да. И беше почти цялото време тук. Чорния фейн. И са напред. Всичко ли взе? Телефон, ключове, всичко. Добре. И сега е време да излизаме. Най-накрая. Един ден там да седя направо, ще умреш от жирата, умираш. И... да. Добре път. Благодаря. Добре, хора. В сансора има видео, но това може да се снимаме. Ще видим другия път. Чао от мен. Благодаря, че бяхте в нашето видео.